Над 190 служители на Агенция Митници, Националната агенция за приходите и Главна дирекция за борба с организираната престъпност започват проверки в складовете на Лукойл. Това обяви министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. Операцията е разпоредена от премиера Главчев и целта е проверка на физическите наличности на енергийни продукти, сред които биоетанол и биодизел. Камелия Колева с подробностите. Здравей, Ками! Здравей, Тония! Акция в складовете на Лукойл стартира от днес. Полиция, митничари и данъчни влизат на проверки. Над 190 служители са ангажирани с акцията, съобщи министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. А самата операция е разпоредена от служебният премиер Димитър Главчев и нейната цел ще бъде да провери какви са физическите наличности на енергийни продукти в складовете на Лукойл. Повече подробности обаче нека да чуем от министър Стоянов сега. Проверката е назначена по разпореждане на премиера Главчев. Цели да се направи цялостна инвентаризация, не само по документи, а и за физическа проверка. Във въпросната операция участват около 200 служители от Агенция Митници, Националната агенция за приходите, ГДБОП, Националната полиция, от Държавния резерв също служители и при необходимост ще се търси съдействието и от Държавна агенция метрология и стандартизация.